Ще се обида. Слушай. Ох, аз трябва да се увеличи. Увеличи, аз нищо не чул. И те съди. Сбирай моите писма, но не ги чети. И на место тях. Ади си. Огън от любов. Ще запаля аз сама. Сто жена, бе. И И да горя. Не ме е страх. Почти. Огън от любов. Най-щастливият пожар. И в единствен миг щом изпепели. Това са кое? За двамата сме. Ще се пребудим. Нежно си в красота. Толкова снime ти. Думите са дим. И двамата сме пак. И без думи. Нека винаги в нас. Айде пей, бе! Педе клетвения шепот. Нежно да звучи. Любовта да бъде нещо си. И власт знае нашите очи. Заедно. Айде, бе! Още колко става от тази Према, музика? бе, дъшко! Още колко става от тази музика? Пак си ти. Огън от любов, най-щастливият пожар и в единствен миг бла. Той е спели. Още колко време остава? Близо минута. Що ми спепели? Пак сме заедно. Ще се прероди. В нежности в света. И сута. Док сними ти, думите ти са дим. Думите са дим. Рапираш. И без думи, нека винаги в нас. Клетвеният шепот нежно звучи. Клетвеният шепот нежно звучи. Любовта да бъде скъс... Какво е нещо и власт? Съдница. Слънчевият миг в нашите очи. Пак ли, бе? Аз искам само да слушам как пееш, че ми е някакво много интересно. Що? Някакво много странно как казваш вяш. Ма не, аз се живам, просто следвам мелодията на... Добре, продължай, интересно ме. Харесва ми вика. И в единствен миг, що ми спепели, ще се преродим. Аре, пей, бе! Аз само слушам него като ми. Оле, докосни ме ти. Те са... Моля, това да края това го издържах. Забавлявай се. Окей, мерси за това перфектен клип. Какъв перфектен? Мачи, бе! И от днес да. Омага, ай, не ти казах, това е пълна излагация.